Здравейте, аз съм Шаро Хекс и имам една невероятна новина за вас. По случай световния ден на книгата, който е на 23 април, цялата книжаница на OZON.BG ще бъде намалена с 23%, а някои от книгите ще достигат и до 60% отстъпка. Промоцията започва от днес и ще завърши на 23 включително. Освен това, ако някой от вас все още не се е здобил с нашата книга Пакта на началото, може да го направи сега с цели 23% отстъпка, като естествено може да бъде при вас на следващия ден. Не знам, пичове, къде другаде ще може да намерите такива отстъпки, но ето че OZON.BG се грижат за всички хора, които обичат книгите, и някой от вас, ако иска, може да се възползва веднага, защото имате едва 3 дена, като не забравяйте, единия ден изтича след няколко часа. Така че, пичове, пожелавам приятно пазаруване на всички, надявам се любимите ви книги да бъдат намалени и бай-бай!